Посланието на апостол Павел към галатяните, глава 1. Павел, апостол не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите, и от всичките братя, които са с мене към галатийските църкви. Благодат и мир да бъде на вас от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист свят, според волята на нашия Бог и Отец, комуто да бъде славата до вечни векове. Амин. Чудя се, как вие оставяте онзи, който ви призовава чрез Христовата благодат, и така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело на неколцина, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и сами ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Както ей сега казахме, така пак го казвам. Ако някой ви проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Защото на човеци ли искам да угоднича сега или на Бога? Или искам да угаждам на човеци? Ако бях още угаждал на човеци, не щях да съм Христов слуга. Защото ви известявам, братя, че проповядваното от мене благовестие не е човешко, понеже аз нито от човека съм го приел, нито съм го научил от човека, но чрез откровение от Исуса Христа. Защото сте чули за някогашната моя обхода в юдейската религия, как чрезмерно гонех Божията църква и я разорявах, и напредвах в юдейската религия повече от мнозина мои връстници между съотечествениците ми, като бях по-голям ревнител за преданията от бащите ми. А когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам между язичниците, от същия час не се допитах до плът и кръв, нито възлязох в Ерусалим при уния, които бяха апостоли преди мене, но заминах за Арабия и пак се върнах в Дамаск. Тогава, след 3 години, възлязох в Ерусалим, за да се запозная с Кифа, и останах при него 15 дни. А друг от апостолите не видях, освен Якова, брата Господен. А за това, което ви пиша, ето, пред Бога ви уверявам, че не лъжа. После дойдох в сирийските и киликийските страни. И лично не бях още познат на Христовите църкви в Юдея, а само слушаха, че оня, който по едно време ги е гонил, сега проповядвал вярата, която някога разорявал, и славеха Бога поради мене. Глава 2. Тогава, след 14 години, пак възлязох в Ерусалим с Варнава, като взех със себе си и Тита. А възлязох по откровение и изложих пред братята благовестието, което проповядвам между езичниците, но частно пред по-именитите от тях, да не би напразно да тичам или да съм тичал. Но даже Тит, който бе с мене, ако и да беше грък, не бе принуден да се обреже, и то поради лъжебратята, които бяха се вмъкнали да съгледат свободата, която имаме в Христа Исуса, за да ни поробят, на които ни за час не отстъпихме да им се покорим, за да пребъде с вас истината на благовестието. А тия, които се считаха за нещо, каквито и да са били, на мене е все едно, Бог не гледа на лицето на човека. Тия именити, казвам, не прибавиха нищо повече на моето учение, а напротив, когато видяха, че на мене беше поверено да проповядвам благовестието между необрязаните, както на Петра между обрязаните, защото който подейства в Петра за апостолство между обрязаните, подейства и в мене за апостолство между езичниците. И когато познаха дадената на мене благодат,
То Яков, Кифа и Йоан, които се считаха за стълпове, дадоха десници на общение на мене и на Варнава, за да едем ние между езичниците, а те между обрязаните. Искаха само да помним сиромасите, което също нещо и ревностно желаях да върша. А когато Кифа дойде в Антиохия, аз му се възпротивих в очи, защото беше се провинил. Понеже преди да дойдоха някои от Якова, той едеше заедно с езичниците. А когато те дойдоха, отегли се и странеше от тях, защото се боеше от обрязаните. И заедно с него лицемерстваха и другите юдеи, така щото и Варнава се облече от лицемерието им. Но като видях, че не постъпват право по истината на благовестието, рекох на Кифа пред всичките: ако ти, който си юдеен, живееш като езичниците, а не като юдеите, как принуждаваш езичниците да живеят като юдеите? Ние, които сме по природа юдеи, а не грешници от езичниците, като знаем все пак, че човек не се оправдава чрез дела по закон, а само чрез вяра в Исуса Христа. И ние повярвахме в Христа Исуса, за да се оправдаем чрез вяра в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя твар. Но когато искахме да се оправдаем чрез Христа, ако и ние сме се намерили грешни, то Христос на греха ли е служител? Да не бъде, защото ако градя изново онова, което съм развалил, показвам себе си престъпник. Защото аз чрез закона умрях спрямо закона, за да живея за Бога. Съразпнах се с Христа и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене. А живота, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Не осуетявам Божията благодат, обаче ако правдата се придобива чрез закона, тогава Христос е умрял на празно. Глава 3. О, несмислени галатяни! Кой ви умая, вас, пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като разпнат? Това само желая да науча от вас. Чрез дела, изискани от закона ли получихте духа, или чрез вяра в евангелското послание? Толкова ли сте несмислени, че като почнахте в духа, сега се усъвършенствате в плът? Напусто ли толкова страдахте? Ако наистина е напусто, проче Тоя, който ви дава духа и върши велики дела между вас, чрез дела, изискани от закона ли върши това, или чрез вяра в посланието, както с Авраама, който повярва в Бога и му се вмени за правда? Тогава познайте, че тия, които упражняват вяра, те са Авраамови чада. И писанието, като предвиди, че Бог чрез вяра щеше да оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраама, казвайки: в тебе ще се благославят всичките народи, така щото тия, които имат вяра, благославят се заедно с вярващия Авраам. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, понеже е писано: проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, явно е от това, че праведният чрез вяра ще живее. А законът не действа чрез вяра, но казва: който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Христос ни изкупи от проклетията на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет всеки, който виси на дърво. Така щото благословението, дадено на Авраама, да дойде чрез Христа Исуса на езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. Братя, по-човешки говоря, едно завещание, даже ако е само човешко, веднъж потвърди ли се, не се разваля,
нито на него се прибавя нещо от никого. А обещанията се изрекоха на Авраама и на неговия потомък. Не казва и на потомците, като за мнозина, но като за един, и на твоя потомък, който е Христос. И това казвам, че завет, предварително потвърден от Бога, не може да бъде развален от закона, станал 430 години по-после, така щото да се унищожи обещанието. Защото ако наследството е чрез закона, не е вече чрез обещание, но Бог го подари на Авраама с обещание. Тогава, защо се даде закона? Прибави се с цел да се изявят престъпленията, докле да дойде потомъкът, на когото биде дадено обещанието и беше прогласен от ангели чрез един ходатай. Но ходатаят не ходатайства за един, а Бог, който дава обещание, е един. Тогава, законът противен ли е на Божиите обещания? Да не бъде, защото ако беше даден закон, който да може да оживотвори, то наистина правдата щеше да бъде от закона. Но писанието затвори всичко под грях, то обещанието, изпълняемо чрез вяра в Исуса Христа, да се даде на тия, които вярват. А преди да дойде вярата, ние бяхме под стражата на закона, затворени до времето на вярата, която имаше да се открие. Така законът стана за нас детоводител, да ни доведе при Христа, за да се оправдаем чрез вяра. Но след идването на вярата не сме вече под детоводител, защото всички сте Божии чада чрез вяра в Исуса Христа. Понеже всички вие, които сте се кръстили в Христа, с Христа сте се облекли. Няма вече юдеин, нито грък, нито роб, нито свободен. Няма мъжки пол, ни женски, защото вие всички сте едно в Христа Исуса. И ако сте Христови, то сте Авраамово потомство, наследници по обещание. Глава 4. Казвам още, до тогас, до когато наследникът е малолетен, той не се различава в нищо от роб, ако и да е господар на всичко, но е под надзиратели и настойници до назначения от бащата срок. Така и ние, когато бяхме малолетни, бяхме поробени под първоначалните учения на света. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закона, за да изкупи уния, които бяха под закона, та да получим усиновлението. И понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика: Авва, Отче! Затова не си вече роб, но син. И ако си син, то си Божий наследник чрез Христа. Но тогава, когато не познавахте Бога, вие робувахте на уния, които по естество не са богове. А сега, когато познахте Бога, или по-добре, като станахте познати от Бога, как се връщате надире към слабите и сиромашки първоначални учения, на които изново желаете да робувате? Вие пазите дните, месеците, времената и годините. Боя се за вас, да не би напусто да съм се трудил помежду ви. Моля ви се, братя, станете като мене, защото и аз станах като вас. Не сте ми сторили никаква неправда, но сами знаете, че на първия път ви проповядвах благовестието вследствие на телесна слабост. Но пак това, което ви беше изпитнява в моята снага, вие не го презряхте, нито се погносихте от него, но ме приехте като Божий ангел, като Христа Исуса. Тогава къде е онова ваше самочеститяване? Понеже свидетелствам за вас, че ако беше възможно, очите си бихте извъртели и бихте ми ги дали. Проче, аз неприятел ли ви станах, понеже постъпвам вярно с вас?
Тия учители ви търсят ревностно, не по добър начин. Даже те желаят да ви отлъчат от нас, за да търсите тях ревностно. Но добре е да бъдете търсени ревностно за това, което е добро, и то на всяко време, а не само когато се намирам аз между вас, дечица мои, за които съм пак в родилни болки, докле се изобрази Христос във вас. Желал бих да съм сега при вас и да променя гласа си, защото съм в недоумение за вас. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закона, не чувате ли, що казва законът? Защото е писано, че Авраам имаше двама сина, единият от слугинята и един от свободната. Но тоя, който бе от слугинята, роди се по плът, а оня, който бе от свободната, по обещание. И това е иносказание, защото тия жени представляват два завета. Единият от Синайската планина, който ражда чада за робство, и то е Агар. А тая Агар представлява планината Синай в Арабия и съответства на днешния Ерусалим, защото тя е в робство с чадата си. А горният Ерусалим е свободен, който е на всички майка, защото е писано: «Весели се неплодна, която не раждаш! Възгласи и извикай ти, която не си била в родилни болки, защото повече са чадата на самотната, нежели чадата на омъжената. А ние, братя, както Исаак, сме чада на обещание. Но както тогава роденият по плът гонеше родения по дух, така е и сега. Обаче, що казва писанието? Изпъди слугинята и сина й, защото синът на слугинята няма да наследи с сина на свободната. Зато и, братя, ние не сме чада на слугиня, а на свободната». Глава 5. Стойте проче твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново под робско иго. Ето, аз, Павел, ви казвам, че ако се обрязвате, Христос никак няма да ви ползва. Да, повторно заявявам на всеки човек, който се обрязва, че е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които желаете да се оправдавате чрез закона, сте се отлъчили от Христа, отпаднали сте от благодата, защото ние чрез духа ожидаме оправданието чрез вяра, за което се надяваме. Понеже в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, но вяра, която действа чрез любов. Вие вървяхте добре. Кой ви попречи да не бъдете послушни на истината? Това убеждение не беше от онзи, който ви е призовал. Малко квас заквасва цялото тесто. Аз съм уверен за вас в Господа, че няма да помислите друго яче, а който ви смущава, той ще понесе своето наказание, който и да е бил той. И аз, братя, защо още да бъда гонен, ако продължавам да проповядвам обрязване? Защото тогава съблазънта на кръста би се махнала. Дано се отсечаха уния, които ви разколебават. Защото вие, братя, на свобода бяхте призовани, само не употребявайте свободата си като повод за угаждане на плътта, но с любов служете си един на друг, защото целият закон се изпълнява в една дума, сиреч в тая: да обичаш ближния си, както себе си. Но ако се хапете и се ядете един друг, пазете се, да не би един друг да се изтребите. Проче казвам: ходете по духа и няма да угаждате на плътските страсти, защото плътта силно желае противното на духа, а духът – противното на плътта, понеже те се противят едно на друго, за да не можете да правите това, което искате. Но ако се водите от духа, не сте под закон, а делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота,
сладострастие, идолопоклонство, чародейство, вражди, распри, ревнования, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирования и тем подобни, за които ви предупреждавам, както ви и предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, верност, кротост, себеобоздание. Против такива неща няма закон. А които са Исус Христови, разпнали са плътта заедно с страстите и похотите, ако по духа живеем, по духа и да ходим, да не ставаме щеславни един друг, да се не раздразняваме и да си не завиждаме един на друг. Глава 6. Братя, даже ако падне човек в някое прегрешение, вие, духовните, поправите такъв със кротък дух, но всеки му казвам, пази себе си, да не би ти да бъдеш изкушен. Един други му тяготите си носете и така изпълнявайте Христовия закон. Защото ако някой мисли себе си да е нещо, като е нищо, той мами себе си. Но всеки нека изпитва своята работа и тогава ще може да се хвали само със себе си, а не с други го. Защото всеки има да носи своя си товар. А тоя, който се получава в Божието Слово, нека прави участник в своите си блага този, който го учи. Не дейте се лъга, Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това ще и да пожъне. Защото който сее за плътта си, от плътта си ще пожъне тление, а който сее за духа, от духа ще пожъне вечен живот. Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако се не уморяваме, своевременно ще пожънем. И тъй, доколкото имаме случай, нека струваме добро на всички, а най-вече на своите повяра. Вижте, с колко едри букви ви писах със собствената си ръка. Ония, които желаят да покажат добра представа в плътския живот, те ви заставят да се обрязвате. Те търсят само да не бъдат гонени за Христовия кръст. Защото и сами тия, които се обрязват, не пазят закона, но желаят да се обрязвате вие, за да могат да се хвалят с вашия плътски живот. А далеч от мене да се хваля, освен с кръста на нашия Господ Исус Христос, чрез който светът за мен е разпнат и аз за света. Защото нито обрязването е нещо, нито необрязването, а ново създание. И на всички, които живеят по това правило, мир и милост да бъде на тях и на Божия Израил. От сега нататък никой да ми не досажда, защото аз нося на тялото си белезите на Господа Исуса. Братя, благодатта на нашия Господ Исус Христос да бъде с вашия дух. Амин.